Отиваме към кулуарите. Ивайло Вълчев от Има такъв народ ни очаква там. Господин Вълчев, здравейте! Здравейте! Какво се случва при вас? Местния парламент, сега го разисквахме с господин Бонев. Там нещата буксуват. Да видим дали ще тръгнат другата седмица. Интересно е, ние имаме малко по-различни виждания от това, което каза господин Бонев, тъй като нашето виждане е, че когато кметът е избран от една политическа сила, логичното е местния парламент да няма същото влияние. За нас би било много по-логично, разбира се, обяснима е нашата позиция, начало на местния парламент в така създадената ситуация да стои равно отдалечен от всички други големи партии човек с добра експертиза. Ако трябва да кажа името му, това е господин Пламен Данаилов. Мисля, че това би било едно добро решение и това би било, как се казва, практичното и експертното. Не знам дали знаете, в социологията има един термин емергентност, според който когато група хора бъде оставена без външен натиск и влияние, тя се самоорганизира спонтанно и създава порядък. Обаче, господин Вълчев, разбирам ви, вие си имате ваш кандидат, когото си подкрепяте. Господин Данаилов ни е гостувал редица пъти в предаването. Вчера, обаче, господин Бонев си оттеглил кандидатурата, именно за да се даде възможността да бъдат избрани другите кандидати, защото той не е единствен кандидат за този пост. Това не се е случило. Ако гледаме на практика как стоят нещата, очевидно, другите кандидати не събират толкова гласове, колкото събира господин Бонев със своята кандидатура. Изход трябва обаче да се намери. Да, кое може да ви накара да подкрепите друг кандидат или да подкрепите господин Бонев? Вижте, въпросът е в Общинския съвет наистина да се поговори малко между отделните групи на някаква практична основа, а не на такава политическа, да видим чии мускули са по-големи. Аз мисля, че там като цяло са разумни хора, които могат да оставят чисто политически пристрастия на страна, така че предполагам, че едни добри разговори, които обаче да се водят не всеки със всеки някъде на тъмно. Ако общинските съветници се съберат на една такава открита дискусия, която да бъде пред очите на всички и си кажат всичко, което имат и всички аргументи, според мен това би бил добър път към решение. И още нещо, за да затворим тази тема, тъй като искам да обърнем внимание на парламента, защото там има не по-леки скандали от изминалия ден. Какво пречи на Има такъв народ, със сигурност сте осведомени и имате информация, обсъждате и говорите в партията, да подкрепи кандидатурата на Борис Бонев? Ако може да ми посочите един ваш аргумент, заради който вие казвате на избирателите си: хора, благодарим ви, че гласувахте за нас, обаче няма как да го подкрепим този човек. Защо? Още по време на кампанията си, преди да знаем какви ще бъдат резултатите от изборите в София, ние стояхме на страната на твърдението, че е добре да има различен контрол в Общинския съвет и че е добре Общинския съвет да бъде председателстван, начало на него да стои човек, който да направи така, че да е ясно, че една политическа сила няма да има цялото влияние в местния парламент. Тоест, трябва да е от друга партия. Точно така. Поради тази причина не подкрепяте Борис Бонев. Да, става дума за контрол. Иначе с господин Бонев сме и разговаряли. Чели сме си едни други програмите. Общо взето, когато става дума за програми, които трябва да бъдат изпълнявани, смея да кажа, че имаме доста допирни точки и че в момента, в който този местен парламент започне да работи, аз съм сигурен, че той ще свърши наистина добра работа. Просто трябва да се излезе от тази спирала на политическо мерене на мускули и да се вземе едно практично решение. Нещо хубаво чух току-що с нотка оптимизъм за това как може да работи Общинския съвет. Много ми се иска да вървим и да гледаме в тази посока, когато говорим с българския парламент. Политическото его настрани и в крайна сметка да се върши работа, не за политическите партии и техния позитивизъм, който да трупат за следващи избори, дивиденти, а за хората. И тук ви питам, какво се случва с парите за здраве? Днес те влизат на първо четене в пленарната зала. Отхвърлени бяха и от здравна и от бюджетна комисия. Вчера скандал между Пеевски и Петков за подуправителя на НЗОК. Изобщо,
Ами, за съжаление, да, това, което се случва, видимата страна на това, което се случва в парламента, по никакъв начин не оставя в хората, които следят неговата работа, не оставя впечатлението, че се върви в практична посока. Срам ме е да го кажа, но понякога има дни, в които да стоиш вътре в залата, по никакъв начин не те кара да се чувстваш полезен или да изпитваш гордост от това, че представляваш някаква група хора вътре в тази зала, на фона на други, които, вие вече го казахте, които спорят на базата на своето его, на своите... Добре, къде има такъв народ, като позиции вече конкретно? Ще подкрепите ли парите за здраве за до година? Като цяло ние не подкрепяме бюджета, генерално. Ще подкрепяме неща, които смятаме за важни, тъй като самите ние ще направим предложения. Със сигурност има неща в сферата на националната сигурност, на здравеопазването, които ние ще подкрепим, тъй като чувстваме своята отговорност. Въпросът е, че бюджетът е написан така, че не предполага по никакъв начин развитие. Той предполага изпълняване на колонки с цифри, така че накрая да излязат точни, а за тези колонки с цифри стоят твърде малко конкретни проблеми за решаване. Имате ли нещо конкретно по отношение на бюджета за здравеопазване за до година, което ще предложите? Защото с това завършваме всъщност нашия разговор, тъй като времето ни изтече, за съжаление. Да, имаме конкретни неща. За съжаление, не това е сферата, в която аз работя, но имаме доста предложения, които мисля, че ще бъдат и приети, доколкото разбирам от колегите, които в комисия са ги обсъждали. Със сигурност тук гледаме практично и гледаме на нещата така, че да се случат добре за хората, а не така, че да излезе накрая има такъв народ да се тупа в градите и да каже, ето това ние го направихме. Благодаря ви, господин Вълчев, за този разговор. Успешен работен ден. Ще проследим и в новините до какви решения и какво гласуване ще направите народните представители по отношение на бюджета за здраве за до година. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме с политическите разговори от кулоарите. Очаквам Майя Димитрова от БСП.